Здравейте на всички, аз съм Румен. За някои от вас познат, за други не. Това, което виждаме в момента е Android APS, познат в нашата родина като APSA. В тази серия от клипове ще се опитам да ви покажа основните на Android APS интерфейса функции и съответно да ви дам представа кое къде се крие, като в момента се намираме на основния или главния екран на Android APS и нека да се разходим малко и с основните елементи на този екран. Да започнем с калкулатора. Той се използва за въвеждане на параметрите при стартиране на болус за хранене или не. Според сметките на APSA, разбира се. И много наподобява това, което е в вашата инсулинова помпа. За сметките можем да говорим друг път, ако желаете. При чупването върху калкулатора излизат като параметри текущата кръвна захар, която е автоматично попълнена на база данните от сензора, въглехидратите, които ще консумираме, да кажем, въвеждаме 50. Под тях е корекцията в проценти, която искаме да бъде направена. Като виждате, че при всяка промяна горе в резултат тя се отразява. Аз предпочитам винаги да я оставам на 100. След това се появява и опцията за след колко време да се появят въглехидратите. Всички от вас знаят, че не бива да започнем храненето веднага след поставянето на инсулина, затова също това е от голяма важност. А при въвеждането на минути имаме и опцията APSA да ни алармира кога да сядаме. При разширение на менуто чрез чукване върху окото, калкулатора се разширява и ни показва опция да изберем на база кой профил да се изчисляват въглехидратите, ако имате такива за допълнителни ситуации, избор дали да бъде включена кръвната захар и срещу всяка от опциите имате и изброено, показано какво е изчислението от APSA за въведените данни. Под кръвната захар имаме делтата за 15 минути, което означава средното изменение на кръвната захар за последните 15 минути. Имаме опцията за ILB или за действащ инсулин, за COB или това са за активни въглехидрати, които имаме в момента. Ако натиснем ОК, и се появява екранче за потвърждение, както виждате в моя случай показва болус от 2,8 единици за 50 грама въглехидрати, които ще започнат след 15 минути и аларма след 15 минути.
При потвърждение това ще изпрати команда към помпата да се започне болус от 2,8 единици. Следващото бутонче е, както казах, въглехидрати, при което имаме първоначално опции за стартиране на временна цел. Първата от тях е за физическа активност, т.е. ще поемаме въглехидрати преди спортуване. Старт на временна цел за eating soon или за хранене. Това трябва да го променя в следващата версия. Много от вас знаят, че временната цел за хранене обикновено е по-ниска и това помага на Android IPS да се справи с тези високи скоци на кръвната захар след хранене и съответно да изглади графиката, а не да имаме графиката на бурно море, както аз я наричам. Третата опция е старт на временна цел при хипо, т.е. по-висока временна цел, което също ще ни предпази от това апса да добавя инсулин при високия скок на кръвната захар. Обратното на предходното. Имаме също времево отместване, т.е. след колко време ще се появят въглехидратите в изчисленията на апса. Имаме продължителност. Това основно се използва за мазни храни, т.е. да разтегли въведените въглехидрати в рамките на оказаните часове. На трето място са броя въглехидрати, които искаме да въведем, без да стартираме болус за тях. Да кажем 30. Под тях имаме бутони за бързо избиране на въглехидрати, като при натискане на всяко от тези бутончета виждате количеството от бутончето се добавя към избраната стойност. На трето място са на поредното долно място е време на събитието. Тоест, ако сме забравили да въведем някои от въглехидрати, можем да влезем тук и да променим времето, когато те са били консумирани. При натискане на ОК се появява отново екранчето за потвърждение. Виждате 65 грама, да кажем, в 7:30 тази сутрин. Отново подчертавам, че е изключително важно въвеждането на всички въглехидрати, за да помогнем на апса да изчислява правилно корекциите, защото той все още няма начин да знае какво и кога сте яли. И неправенето на това може да доведе до изключително неточни изчисления и дългосрочни проблеми, като големи корекции и до ефекта на бурното море. Третото бутонче отдясно наляво е само за поставяне на инсулинов болус. Тук имаме бързи бутони отново за 0,5, 1 или 2 единици на същия принцип, както при въглехидратите.
При натискане на всеки от тях количеството инсулин се добавя към вече избраното. Също горе имаме стартна временна цел за Eating Soon. А също така имаме и опция да не стартираме болуса, а само да го запишем в базата данни, което обикновено се използва от хора, които слагат болуси и списалки, и също е изключително важно за изчисление на корекциите. При избирането на тази опция се появява отдолу опция за отместване, чрез която можем да кажем, че инсулина е сложен преди 10 минути с писалка. А можем да го добавим и в бъдещето. При натискане на ОК отново ни се появява екранчето за потвърждение. В нашия случай болус от 3,5 единици, с червено ни е изписано, че това няма да бъде стартирано като болус, а ще бъде записано. И времето на неговото отбелязване в базата данни. Ако не бяхме отбелязали записването, щеше да стартира болуса в помпата. Другото важно нещо в интерфейса на нашия APS са тапчетата, както ги наричаме. Това са тези горни бутончета, малките, чрез които можем да се разходим и с отделните елементи на тази система. Някои от тях са основният екран, който имаме всички действия, които са по-рядко използвани функции, но също доста помагат. В цикъл може да се видят основните елементи и параметри на цикъла ни и изчисленията му. Тук се показват и параметрите на автоматичните корекции, които APSA прави. За съжаление, тук са само на английски. След това имаме и кръвната захар. Тук в този таб можете да видите стойностите на кръвните захари в миналото в неграфичен формат. В конфигурация настройваме доста от основните конфигурационни опции. Т.е. можем да изберем какъв инсулин ползваме, какъв източник на кръвна захар, каква помпа, така нататък. А отдясно, под окото, можем да изберем дали тази избрана опция да се появява като тапче в горното меню, а когато тя не е показана, скрита, се появява в менюто от трите черти горе в ляво и съответно да бъде показана, да изберем и да прегледаме там какви са параметрите. Това са първите елементи, които исках да ви покажа от Android APS, които трябвате да разгледате и да познавате,
Пишете ми, ако има нужда от допълнителни разяснения или примери. Аз ще се опитам да направя и други видеа. Благодаря ви и приятен ден!